Здравейте, Файзов, аз съм Вико и днес това е първи епизод на новата ни поредица, която е позната като False Private Server, съкратено FPS. Значи този епизод го снимам наново, защото първия нещо се багя се и не мога да го кача просто в YouTube. Пробвам вече, за това се забавите с поредица. Всъщност вече може да видите клипове на първи епизод на Раучо на Скучубрата. Каналите им са в описанието, но съжалявам, че не можа да снимам точно първи епизод. Но него го снимахме с Марто, AK The Darkness. Описанието ще му е в канала. Долу в описанието ще му е канала. Може да видите неговия клип, ако го е качил все още. И да, това беше малко кратче. Той не беше малко кратче, изобщо не беше никакъв епизод сега. Но ще кача втори епизод, защото с него всичко е наред. И в третия епизод надявам се всичко да е нормално вече. Той е малко кофти се получава, че първи епизод не стана така, но за които се изнявам, ще ви се реваншина в другите епизоди. Надявам се поредицата да ви хареса. Това е нов сервер, има нови хора. Изобщо всичко е ново, прекрасен терен има навсякъде. И да. Окей, това бях аз, Вико, и надявам се да ви хареса този кратчик епизод и очаквайте другите ни поредици. Чао!